Отиват в една мандра. Кой? Той. Мандрамуня. Не, мандра за теленца ферма. Мандрамуня, каква една ферма за теленца и предлагат някакъв препарат за комари. Комар. И вика, този препарат, говорят с това там кравара, този препарат, вика, струва 1000 лева. Как 1000 лева, бе? Как ще дам? Ти чуй се, ако прикажеш, дам 1000 лева за този препарат. Вика, аз трябва, ако ти се намажеш, кравара вика на някъде, ако ти се намажеш тук и цяла нощ стоиш тук на фермата и да не си лапан от комарите, а там ти казвам комар, като кацне на... Големо, колко връбче, бе? Като кацне на оградата и кучето го лае. Това е комар. Не, такива... Два комара носят теникия сирен. От професора. Теникия мед. Окей. И? Имам чувство, че се притесняваш, че Не, кажа не, нещо нередно. не. Няма нищо страшно в теникия сирени. Добре, да. И то се намазал, който предлага препарата, Вързали го за... вързали го. Чисто гол. Чисто гол го вързали. Цяла нощ на сутринта отиват, то леко му се подкосяват краката. Обаче няма ние много хапвано. Ние много хапване нема. И му се подкосяват краката и рекал, абе, ей, онова там черното теленце, майка нема ли си да случи, бе?